Да ви приветствам с добре дошли тук тази вечер. Ще слушам изпълнение на един единствен инструмент. Акордеонът, така загадъчен, винаги изненадващ ни със своите възможности за интерпретация на най-разнообразни музикални жанрове. Ту свири с мекия и нежен тембър на кларинета и обоя, ту реди бързите трели на цигулката или пък чуваме плътната и могъща органова звучност. Изпълнителят тази вечер също е един. Едва ли е необходимо многословно представяне, защото с многобройните си участия вече е добре известен на врачанската публика. Дами и господа, за мен е чест да поканя на сцената абитуриента от класа по акордеон на Майя Чакалска и Вайло Флоров. Марчело, Бах, концерт Ре минор, втори, трета част, Чайкин, Пасакалия и Паганини, Перпетум, Мобиле. Thank you.
бързо си изнизаха 12-те години от първия учебен ден на 2000-2001. Още в първи клас Ивайло започва обучението си по акордеон при госпожа Майя Чакалска. И още във втори клас участва в първия за него национален конкурс Пловдив, откъдето се връща с първата си награда – трето място. Голямо трудолюбие, постоянство и амбиция Ивайло се подготвя и за следващите си участия. Акордеон на пролет – Пловдив, 2003, втора награда. Танцуващи клавиши – Нови пазар, 2004, трета награда. Национален конкурс за акордеонисти и изпълнители на българска музика Бистрица 2004, втора награда. Международен младежки музикален фестивал конкурс Надежди, таланти, майстори Добрич Албена 2004, трета награда. Танцуващи клавиши Нови пазар 2005, първа награда. Танцуващи клавиши Нови пазар 2006, втора награда. Международен младежки музикален фестивал конкурс Надежди, таланти, майстори Добрич Албена 2006, втора награда. Рудолф Вюртнер, Кампанела. Запис от тържествения концерт по случай 25-годишния юбилей на Средно общообразователно училище Отец Паисий. Май 2011. Thank you.
Флоров ще продължи да ни радва с изпълненията си. Предстои да чуем Менделсон, Рондо Капричиозо, Журбин концертна бурлеска и Двоскин молдовска рапсодия.
2007 Ивайло Флоров постига първия си успех на международен конкурс «Звезден път Крагуевац, Сърбия». Диплом – първа награда. Председател на журито е френският професор Жак Морне, който лично изразява възхищението си от изпълнението на седмокласника. Следват лауреатски отличия от «Танцуващи клавиши» – Нови пазар 2007, втора награда. «Танцуващи клавиши» – Нови пазар 2008, първа награда. Национален конкурс за млади изпълнители Дико Илиев, Враца 2008 година, втора награда. Национален форум Орфеева дарба 2009, златен медал. Танцуващи клавиши Нови пазар 2009, първа награда. Национален конкурс за млади изпълнители Дико Илиев, Враца 2009, втора награда. Национален детско-юношески конкурс за музикално и танцово изкуство Орфеева дарба, сребърен медал. Национален конкурс за млади изпълнители Дико Илиев, Враца 2010, първа награда. Танцуващи клавиши Нови пазар 2010, първа награда. Национален конкурс за млади изпълнители Дико Илиев, Враца 2011, първа награда. Танцуващи клавиши Нови пазар 2011, първа награда. През лятото на 2009 участва в майсторски клас по акордеон при професор Мие Мики. Ивайло Флоров е нееднократно награждаван от кмета на община Враца. За постигнати високи резултати в училищната и извън училищната дейност през учебната 2006-2007 година. Наградата «Млади таланти» 2008, за завоювани отличия 2009. През 2011 година, по повод 25 годишнината на профилираното обучение по изкуства и за активна творческа дейност, Ивайло е награден с грамота от директора на Средно общообразователно училище Отец Паисий Красимир Данов. През 2010 участва в радиоконкурс за фолклорна музика на Българско национално радио. Печели наградата на слушателите, удостоен е с почетна грамота и реализира първия си професионален запис с Народния оркестър на Българско национално радио, диригент Христофор Раданов. През 2011 се записва за участие в Всероссийски открит конкурс за изпълнители на народни инструменти на името на Паницки, Саратов, Русия. След успешен първи тур получава покана за участие във втори, за който не успява да пътува поради финансови причини. Отзивите от професор Гръчов, член на журито обаче, са великолепни и той изказва съжаление, че Ивайло не е могъл да вземе участие, защото е имал всички шансове да стане лауреат на конкурс. Да посрещнем отново Ивайло на сцената. Този път ще чуем Александър Владигеров, Дилмано Дилберо, Галиано
Валс за Марго и Родригес Фанчели Компарсита. Thank you.
преподавател по акордеон в Национална музикална академия професор Панчо Владигер, София. Скъпи колеги, уважаема публика, имам високата чест да поздравя Ивайло Флоров по случай неговия самостоятелен концерт. Изразявам своето удовлетворение от изпълненията на този млад и талантлив акордеонист. Следя развитието му от години и се радвам, че той е избрал именно този път. Изграждането на един артист, музикант е дълъг процес. Успехите не се постигат лесно, но аз съм убеден, че присъстваме на началото на една бъдеща бляскава кариера на артист и изпълнител. Пожелавам благополучие и успехи, любов и вдъхновение. Поздравителен адрес от Бойчо Димов, диригент на Духов оркестър и смесен хор Орфей при читалище Развитие Враца. От момента на запознаването ни Ивайло Флоров ме спечели със своят талант, трудолюбие, преданост и всеотдайност към това, което разбираме в най-общ смисъл от думата изкуство. Силно вярвам в неговото голямо артистично бъдеще и заедно с неговите близки ще се гордея на успехите, с които ще ни радва за напред. Използвам случая да поздравя и неговия преподавател Майя Чакалска и да им пожелая голям успех в тази така решаваща и важна за бъдещето на Ивайло година. С искрена симпатия и приятелски поздрави. Записът, който предстои да гледаме, е на концерт за акордеон и пиано от Курт Мар. Оркестрация Димитър Панов изпълнява Държавна филхармония Враца, солист Ивайло Флоров. В този аранжимент концертът се изпълнява за първи път в България, благодарение на изключителното съдействие на господин Панов, който е посветил голяма част от продължителната си работа за развитие на младите таланти в България. Thank you.
Thank you.
останаха малко, но искам да използвам възможността да кажа няколко думи. Преди днешния концерт ми беше твърде лесно да подредя протоколното си изказване. Сега след края му обаче ми е много трудно откъде да започна. Дали от празника на буквите в първи клас, когато съм го слушал, дали многото пъти, когато сме били свидетели на неговите изпълнения, дали в миговете, в почивни и празнични дни, когато от 201-ва стая е звучал акордеона и Ивайло е показвал истински професионализъм, или в момента, в който ще трябва да му дадем диплома за средно образование и да кажем на добър път в живота. Каквото и да кажем, ще е малко и аз искам само едно изречение да кажа, че вярвам в оня ден, когато друг влюбен в акордеон мълчуган ме попита, вярно ли сте работили в училището на Ивайло Флоров? Благодаря. Аз съм първата класна на Ивайло и го помня от първия учебен ден в нашето училище. Удоволствие беше за мен тези 12 години да го гледам как израства като музикант. Помня първата му класна продукция, на която му подарих един голям шоколад. Е, днес шоколадът ще е малко по-голям, защото момчето е пораснал. На първия конкурс танцуващи клавиши му дадох едно малко слонче за късмет. Сега нямаш нужда от слон, защото съм сигурна, че музиката е част от него. Музиката е неговата любов, тя ще бъде неговата професия. И съм сигурна, че както днес ми станахме на крака, той ще изправя на крака и много публика по световните сцени. Трябва да благодарим на госпожа Чакалска, която говори 12 години ръка за ръка. И от първите мигове, когато му връзвахме къщите на акордеона с кола, защото там беше голям и падаше, до първата продукция, конкурси, концерти, фестивали, всичко това, което чухте, тя е в основата, тя има огромната заслуга. Той да обича музиката, да не се откаже, защото знаете, че пубертета често се случват едни колебания такива, да остане верен на акордеона и да бъде това, което е днес.